Пръстовият идентификатор в Русе беше въведен още през лятото. След сътресенията в началото проблеми към момента няма. Според разпоредбите на Здравното министерство, индикаторът се използва при постъпване и изписване от лечебно заведение. Директорът на частната болница в Русе, доктор Ивелин Йоцов, обясни, че към момента сътресения няма. Определението на Върховния административен съд подлежи на обжалване и ние, докато не дойде официално писмо от Националната здравноосигурителна каса, че отпада пръстовия идентификатор, ние ще продължим да го прилагаме във всички отделения в нашата болница. Всяко едно отделение разполага с такъв детектор. Работата продължава по същия начин и при приемане, и при изписване на пациента, защото ние искаме да сме сигурни, че сме изпълнили указанията на касата и да можем да си получим парите от нашата дейност. Никой в лечебното заведение не се притеснява от въвеждането на идентификатора. Голяма част от пациентите не са доволни, но въпреки това отказ от даване на пръстов отпечатък почти няма. В университетската болница в Русе пръстовият идентификатор продължава да работи. Това ще продължи и до окончателното решение по казуса от съда.